Паленка. Така, намерихме си един клип, в който виждате мен. Аз виждам вас. Сега от доста време не съм качил. Не е много време, но все пак имах малко работа, фитнес, така нататък. Такива работи. Не бях на фитнес, просто вкъщи си тренирах. Имах малко работа, ходих на екскурзия, почивка в Банско. Нямах много време, и в Банско мислех да снимам, но не останах много, не ми беше останало много време. Така, сега, не знам защо го правя този клип, просто е така, не знам. Не знам, ще видя, ако успея да влеза от моя комп, пак да го покажа, от моя комп, но той ще видим дали ще успея да влезна в този канал, в който снимам влогове и така нататък, такива работи. Ще видя, ще почнем и на Майнкрафт почти да снимам и така нататък, изобщо такива работи. Ще се пробвам така. Друго не знам какво да кажа. Кажете между другото в коментарите какво да правим, в смисъл, нали, предизвикателства, някакви работи, да ходим някъде, някакви... Не знам, ще видим. Може да направим предизвикателство с канела или през зимата. Повече е лято. Какво взимам? И да, това беше от клипа. Дано ви е харесало. Коментирайте долу, лайквайте, пръст нагоре и се абонирайте. И до скоро. Чао. Бай. Чао. Чао.